Спокойно. Кто снимает, бухата. Спокойно, спокойно, спокойно. Фулгард, фулгард, добре. Работи, успокой малко. Успокой играта. Петко е най-добрия вариант. Успокой играта. Добре. Стой там. Имаш 4 секунди до точките. Няги. Айди сега! Не! Има ли слам, ме? Чакай, това бе слам. Дисквалификация. Дишай! Има ли слам по преди? За мен ли беше слам? И то беше буквално слам. Слам има атака, гео никъде не е. Да. Спокойно, дишай! Спокойно, Нике. Дишай, дишай! Дишай! Дишай, дишай. Бавно, спокойно. Имаеш тръгне да ти минава гарда през отясно. Затвори си гарда, затвори си гарда. По-добре е въпти за затворен гард. Но стей го. Отваряй го. Суип. Ставай нагоре, ставай, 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 ставай. Няма проблем. Бръкни, бръкни левия крак, левия крак. Левия, бе. Повиши, бе. Приятел, колко килограма са тия? Колко игра, бе? Е, 2 минута 20. Ние колко килограма са? А, не знам. Не знам. Ти виж, отваря кръдата, почи да се изправяш. Схвани се ръцете на Гейбъл. Да. Ай, сега го извади. И сега върти. Състаза. Да не е през главата, да не е през главата, само през ръката. Само през ръката, да не е през главата. Ние оттам, бе. Само през главата, не се е ръката. Стигай се нагоре. Ай сега. Пак ще тръгнем за хинеза. Ай, сега трябваш да обърнеш на маунт. Адван, ти си имаш? А? Не, не, дали дават пъти. Затвори гарда, ху. Когато тръгни за Ахилес, стани прав да вземеш точките. Бъркай там, бъркай! Бъркай крака, бъркай! Ай, свип, свип! Ай, свърди! Айде, чупи го, чупи го! Давай се възрай, давай, действай, действай! Пъцкай го! Да не те пасва! Фулгард, фулгард, фулгард! Да не те пасва!
Върти, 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 върти! А, така! Вана ли го нанадали там, да? Спокойно, няма нищо! Докато имаш да кухни, може да ти направиш... Давай, изправя върху. Опитай се, вкараш на дълху. Бутай му таза, бутай таза. Бутай таза, не ти е бъркал долу, бутай таза. Не лягай с другото рамо на земята. Набутай на дълху, още е човек. Добре, вкарай другия крак, вкарай другия крак. Тъс мачко на две рамена, бе. Добре. Затвори гарда. Спокойно, давай, точно така играй, ти браво, да не справиш. Ай сега, суп! Пак ако стане... Давай, давай, 3 секунди, давай! Давай, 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 давай! Да ни отваря, да ни отваря! Ставай, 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 ставай! Гилтина! Внимай, да ни те вземи! Да ни те вземи, да ни те вземи! Да ни те вземи! Имаш... 15 секунди за мишан, давай! Мамко! Ай, Ники, давай, работи! Ари, Ники, давай! Давай, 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 давай! Ай, тръгни за някаква атака! Триъгълник, триъгълник! Трябва да стана.